Божидар Стаменов е на 22 години от село Мусомище, община Гоце Делчев и вече 4 години работи като спасител. Завършил е професионална гимназия с профил готварство, но превръща в професия свой любим спорт – плуването. Бил е професионален спасител в аквапарк край морето, а в момента е спасител на единствения безплатен плаж – Топлицата, който се намира в родното му село. Разговаряме с него за предизвикателствата в професията на спасителя. Какви качества трябва да притежава човек, за да упражнява тази професия? Качествата са, трябва да се изкара курса, който един месец вървиш в Благоевград, всеки ден плуване, тренировки, извличане на удавник с кукли, имаш бечка да изкараш и доста време, месец и нещо го изкарвах този курс. Какви са най-сериозните трудности, които срещаш в работата си? Често ли се сблъсква с плажуващи, които не спазват предупрежденията ти? Еми да, има. Например, но тук правилата тук не са толкова сложни. Тук са да не влизат с дрехи, да не се качват прави на парзалката, да се пускат. На този плаж идват ли чужденци? Еми идват, да. Кои плажуващи са по-недисциплинирани, чужденците или българите? Ми българите. Кои са най-честите причини за инцидент на плажа? Най-честите кои са? Е така, когато не внимават, се бутат от парапета, удря се и пада. Има ли случаи, които няма да забравиш? Еми да, например, но това. Помогнах на момичето на парзалката. Паникьоса се като падна в басейна, нещо от джушека се подмами. Влезнах, реагирах веднага, помогнах и момчето, където се спука главата, скокнах надолу. Главата и в камъните. Обаче добре е, той нали, нямаше нужда да съши, само го залепаха. И така, на аквапарка имах много случаи. Имах 36 спасявания, 4 вадения на езика. Сега си спасител край басейн и какво е най-опасното, което може да се случи и за което да следим? Най-опасното вече за малките деца, къде са, е така, например, родителя запали от цигара, не може, избягва му, пада, няма ред, няма как да такова, то малък, говорим за 1-2 до 3 годинки. Имаше преди един случай, 1 година, бащата тук, германец, пие си бира, детето там пада, спасителя. И той беше налякъде и хубаво, че имаше хора в басейна да могат да го изкарат. Линейки, вода се беше на гол. На косъм го спасих. На косъм. Е това най-вече, защото родителя не гледа, забляв се, детето фърка. Той, какво може да му кажеш на това дете? Той и пада и най-вече е това. От началото на сезона имало ли инциденти на плажа, който охраняваш? От началото ли? Ми само да. Момиченцето къде от парзалката са паникьоса и момчето са надолу главата, къде си спука главата. Други опасности е нямало за сега. Много твои колеги, професионални спасители, избират да практикуват професията си зад граница. Заради по-доброто заплащане, какво те накара да останеш в България? Ами, тук съм си роден, тук си ми е с приятелите, всичко ми е тук. Бил съм навънка, обаче не ми е също. Обичам си моето си село, искам тук да си намрам. Знам, че в България не се изкарват пари, ама какво да направя? Тук си ми са приятели, всичко. Няма как. Бил съм и навънка, им по Марокко, и по Германия, и Унгария, и пак в Германия. Къде съм си роден, тук искам да си живея. Колко толкова, колко изкарвам толкова. България все пак.